имота на булевард Северен. Основно бяха на базата на Тримонциум там, на Принцес, по-скоро на Принцес, която е на Брезовско шосе. Сделките сега се приеха на Общински съвет, което означава, че на следващите 15 дни ще можем да ги финализираме и в началото на април да стартираме и булевард Северен. Миналата седмица проведехме среща с изпълнителя Щрабак, на която среща ги уведомихме, че ще дадем фронт за работа през април, да подготвят вече техника, да могат да влезнат в обекта. Имаме уверението, че това ще се случи и с това решение днес, като на тези две последни решения, които минаха, даваме фронт от порядъка на 1 км, който може да се работи, докато отчуждим още 2 имота в последната част на булеварда и го извадим на моста на дата. Надяваме се, че ако тръгне работата до края на дострели средата или края на 2018 година, ще може да има и булевард Северен. Това е чисто нова инфраструктура в Пловдив.